3, 2, 1. И здравейте, хора, аз съм Християн Долна черта ДДД, вие сте моите ДДД, а това е Крис до мен и ще снимаме YouTube видео. Айде, представи се, бе. Аз съм Крис. Някои хора мислят, че са ме виждали. И аз имам също YouTube канал. Не съм качвал от една година и нещо сигурно, даже две почти, защото по-лъзи нямам време. И утре ще направим видео заедно на моя канал, както днес направихме на Netflix, ще направим на неговия. И името на YouTube канал ми е That One Random Noob. Така че нека да започваме. Виждате, че сме в играта Dusty Trip и ще играем. И се надяваме да стигнем далеч. Това видео го снимахме няколко пъти, тъй като се усрахме. По-скоро аз Същия. преобърнах колата в едно от видеята, които станаха по-грешка. Какво стана? Джойнах се. Май. Тя моля те не се усилва. Няма, ще се моля крачката ми да вървят нормално. Нормално ли са? Не. Съвправен. И аз, моите крачка вървят много странно, бе. Никой не го интересува. Хората, които гледат, ги интересува, защото те гледат моя екран. Как се отваря тази глупава врата, бе? Как се отваря вратата, бе? Сега вече знам и как да отворя колата. Вратата на колата, де. Отивам да строя колата. Ари, бе, не ври се от тъпът място. Какво стана, бе, тази гума бъгна? Взех я. И 3, и... Отворих първата си врата. Изобщо някога. Тази игра. Хора, ако се чуете защо съм в този акаунт, акаунта ми, старият Roblox нещо ми направиха с акаунта и не мога да си играя игрите. Да. Не, те послужих. Знаеш ли какво? Слагам ти гумите, тук оправи се. Отивам да вземам неща за багажника, който тук-що ще служа. Или това е на тавана, май. Изобщо има ли таван? Не. Знаеш ли какво? Взимам ти, нося ти части и ти ги оставам отвънка. Да. Ето ти още една част. Служи, тя е тук отзад. Не мога. Ще вдигна колата, ако се опитам да я служа. Както направих предния път. Значи багажник. Или капака, не. Не е сложен багажника вече, не. Ето го. Ето ти врата. Дяга ли го? И с тия лагещи крака, знаеш ли колко трудно се ходи? Значи тази врата. Айде да върви крачка такива. Ето, пуснах ти още една врата. Забих се пък във вратата в гаража. Крис, ела погледни тая картина. За котка. Слагам неща в багажника. Ела отвори багажника да не го изкарам.
Чакай, ще го отворя. Мисля, че вече знам как. Отворих багажника. Не бе, това е фара на... Това е фарът. Знаеш колко разбирам от коли? Грам. Айде да качи се по стълбици, крачката кил. Качих се по стълбите, като си сложих екрана нагоре. Човек буквално ти дава туториал. Аз не съм играл туториал. Защо съм гладен? Ще ям. Не, Късно. разбрали сме се. Докато не си на плюнка хилт, на хънгър, няма да ядеш. Добре. Разбрах. Мисля, че хората чуват добри. Знаеш ли, на някои хората, които гледат коментарите за тип, знаеш ли какви бяха? Че се чуваш като бебе. И тези хора, които са гледали тези видеа, са хора от класът ми. Аз донесох бургер. Аз им казах, че просто те са чува от самото записване. Ти се чуваш странно. Знам. Това си е отделен въпрос. Взимам фенерът. Остана ни само гъста. Моля се да не го усера отново. Добре, гъста. И тук има още една газ. Това е реалната газ. Давай, зареди. Аз през това време ще се отворя вратата, вече знам как. Отворих се вратата. Виж! Не се усрах, не се прибих. Не се усрах. Това е смисълът. Ще се усиля малко звука на играта. Фак. Какво стана, бе? Добре. Да затворя ли вратата? Как се затваря? Затворих я! Не. Свободно. Знаеш ли как се кара? Нашата цел е... Чакай, стоп, спри. Изпадаха ни всички неща. Бургера и банана изпаднаха. Ние ще изядем. Не. Хора, може и да приключваме. Защо? Добре, имаме цел 50 метра. Айде. Защо 50 метра? Защото ще направим втора част в твоя канал. Или искаш друго да... Част в моя канал. В моя канал ще е друг видео. Добре, в моя канал ще има втора част някой ден и да знам. Целта ни е 50 метра. Ако той не се забие в някой лост. Сега го направи нарочно. Добре. Доколкото стигнем. Докъде? Доколкото стигнем. До 8 часа. Става ли? Крис? Не, доколкото метра стигнем, не до часа. Искам до 8 часа, защото тогава ще говоря по телефон. Крис? Тогава ще говоря с
Тач по телефона и затова. Как може да се забиеш с тази скала? Виждал съм през 50 метра, бе. Всъщност не искам да карам аз, защото ще се забия в някой кактус или лост или стълб. Къде ходиш, бе? Какъв е то да задръсте някой вънка? Бягай, той е лош, ще ме прибие. Дай ми пистолет. Къде е пистолет? Ще му гръмна неговата глава. Ако скоча от колата, ще се прибие ли? Не. 1000 метра почти стигаме. Какъв е то хамбар, бе? Ами, хора, да знаете, че ще оставя в коментарите и описанието как се казва на Крис YouTube канала. Също. И Крис първо ще ми го напише. Нали, Крис? Забихме се при манговците. На мен ми лагна ръка. Ко става, бе? Не! Колата се тръгна да спре. Не! О, шит, вратата падна. Всичко пада. Ами хора, видеото ще приключва. Абонирайте се за канала и лайки. Чакай да стигнем до и това. Няма да се абонирате за канала. Добре, дай 1000 метра поне. И айде. Кудата пра. 50 метра ти пък. Добре, айде. Сега. О, астероиди! Хора... Чакай да астероид да се свършва. Ще се свърши то. Хора, абонирайте се за канала, лайкнете видеото. Да, и в описанието ще бъде и на Крис канала и утре ще има ново видео. Така че абонирайте се и лайкнете видеото, ако искате. Не ми пука въобще. И довиждане от мен и Крис. Кажи чао, бе. Чао. Готово.